Здравейте, приятели! Днес ще ви разкрия една тайна, която хората пазят от хиляди години. Една подправка, която струва повече от злато и която мнозина наричат еликсир на любовта и младостта. Да, говорим за шафрана, червеното злато. Но защо е толкова ценен и как може да промени живота ви? Останете до края, за да разберете. Още в древен Египет шафранът е бил част от ритуали за красота и плодородие. В Индия са го използвали като свещена подправка, която пробужда женската енергия. А в Персия са вярвали, че няколко нишки шафран могат да събудят страст и да прогонят тъгата. Нима е възможно толкова малко растение да носи такава сила? Днес науката потвърждава това, което древните са знаели интуитивно. Шафранът съдържа кроцин и сафранал, вещества, които подобряват настроението и намаляват стреса. Изследвания показват, че той може да засили енергията, да повлияе положително на либидото и да помогне на жените да се почувстват поживи и уверени. И това не е всичко, антиоксидантите в шафрана защитават клетките и забавят стареенето. Малките червени нишки носят огромна сила, която работи отвътре навън. Може би се питате, как да използвам шафрана правилно? Отговорът е прост, малкото е повече. Достатъчно е да сложите 2-3 нишки в чаша топла вода и да оставите да престои, ще получите златист чай с нежен аромат. Можете да го добавите и към ориз, супи или дори десерти. Но бъдете внимателни, прекаляването не усилва ефекта, напротив. Истинската сила е в мярката. Шафранът е повече от подправка, той е символ на страст, младост и вътрешна хармония. Но помнете, това видео е само с информативна цел и не замества медицински съвет. Винаги се консултирайте със специалист преди редовна употреба. Ако темата ви е харесала, споделете впечатленията си в коментарите, харесайте видеото и се абонирайте за канала. Вашата подкрепа ни вдъхновява да създаваме още ценни материали за вас. Благодарим ви!